По повод празничното честване на 24 май, ден на българската просвета и култура и славянска писменост, представен е детски театрален мюзикъл с заглавие «Продавач на надежда», предназначен за учениците от основното училище и гимназията, както и за гражданите на Босилеград в голямата зала на културния център. Организатор е Ивана Младенова Бочева с подкрепата на Дирекция култура от Столична община, Държавен културен институт към Министерство на външните работи, Фондация Българска памет, Държавна агенция за българи в чужбина, Община Босилеград, Основно училище Георги Димитров, Сатиричен театър Алетко Константинов и банка ДСК. Действието на постановката се развива в класната стая, където около 20 ученици от основното училище в Босилеград пеят заедно с Хайгашот Агасян и Юри Ступела. Младият български актьор Ивайло Захариев е в ролята на техен учител, докато Ивайло Калоянчев и Веселин Цанев играят ролите на лошите ученици. Мюзикълът е създаден по идеята на Светослав Пеев и Горан Младенов.